хора, аз казвам Калоян Живков и добре дошли в моя канал. В него ще се публикува гейминг, ще правя експерименти или походи. Надявам се да ви хареса, ще има за всеки по нещо, обещавам ви го. Аз лично много ще се забавлявам. А сега, за днешното видео. В него, заедно с тате, ще отидем до 7-те рилски езера. Надявам се да видим някой ледник. Здравейте отново, сега с тате пътуваме. Остават ни горе-долу 45 минути докато стигнем до лифта. Оттам насетне ще продължим, ще видим как ще ни бъде времето и ще отседнем в някои от хижите. Около 10 минути път, вече сме в Рила и след малко ще пристигнем на лифта. Сега вече пътуваме към хижата. Да видим знака. Знака е Рилски езера. Ние мисля, че трябва да отидем до хижа Рилски езера, нали тате? Това има на 7-те езера. А, да. По летен или по зимния път? Ми дай по зимния. Не знам кой е по-прак. Добре, дай по зимния. Там хижата, в която мислихме да отсяваме, но тъй като забелязахме, че хижата към която сега ходим е по-близо до 7-те Рилски езера, решихме да се качим към нея. Там е лифта. Вижте просто каква гледка. Аз и тате през планината и вижте какво открихме. Някой си е направил кула от камъчета. Хижата, която трябва да пристигне. Ето това е картата. Ние сме горе-долу, ето тук някъде. Някъде тук, а трябва да пристигнем ето тук до Рибното езеро. След това утре може би ще тръгнем към Долното езеро или Трилистника, защото ни е по-близо. Оттам насетне ще видим как ще бъдат нещата. Ето го сега първото езеро, което виждаме, а именно Долното езеро. Мисля, че ето натам е Рибното. Да, Рибното. Ами аз казвам да продължаваме. След около, може би, 20 минути ще пристигнем, не се знае. Тук сега се разхождаме към хижата и видяхме на един камък кутийка с цигари. Искрено ви моля, не дейте да си изхвърляте боклуците в планината. Просто задръжте ги и когато минете покрай някоя хижа, ги изхвърляте тогава. Не дейте да си ги изхвърляте тук на камъни и така нататък. Сега отиваме до Долното езеро. След това ще отидем до водопада, който пуска вода към Долното езеро от Рибното. След това ще отидем и до Рибното. Тук, там е Долното езеро. Тук това е пътечката, от която можем да минем за натам. Разбира се, има и още една пътечка, през която не минахме, защото аз исках да мина по камъните. Нека видим дали ще успея да я премина. Добре, за сега. Това е нестабилно. Не. И сега вероятно ще правя джаб до вкъщи. Не, до вкъщи, ами до хижата. Как и да е. Добро ми е. Виж. Сред простата и игрите в природата трябва да спазваме и някои правила. Като, например, да не си изхвърляме боклуците
насред природата или в моя случай, примерно, сега да не се плува в езерото. Да избягваме да навлизаме с превозни средства в природата. Не е хубаво да се ловува. Просто за кеф, ако решите да ловувате, не го правете за кеф, а го правете за да се изхраните. Това е за днес. От мен лека вечер и до утре. Тъй като минахме сега по втория път, по втория маршрут, не ви го препоръчвам и него, защото и на него се пребих и при него е повече прескачане. И нашата стая. Първото легло, прозорче и второ легло. Тук седнахме да вечеряме. Поръчахме си 2 омлета с гъби и сирене. Той сега отиде да ги вземе. Имам големи очаквания. Извинявам се за целият този шум, просто тук има една групичка, които сега се забавляват просто. Омлета. Аз тук малко си отхапах. Мале, тук е пълно с мухи. Така, аз тук-що си изядох. Ето яченята, празна. Препоръчвам ви омлета с гъби, много е добър. Хора, това беше за днеска. Утре продължаваме похода. Сега лека нощ. Хора, аз току-що се събудих. Ето го рибното езеро зад мен. Само че малко пече слънцето в очите и не знам дали го видяхте хубаво. След това ще тръгнем към Трилистника. След това от Трилистника мисля, че към Близнаците. Оттам насетне не знам какъв маршрут е натам. От мен до после. Сега аз отивам да закусвам. Сега така, тук дойдохме да си поръчаме нещо от кухнята. Ето го менюто. И ние ще си поръчаме пършени филийки с сирене. И както отивам към менюто, забелязвам китара. Вероятно няма да ви хареса как свира на нея, но все пак е забавно просто е така да си подрънкаш, дори и без талант. Пристигна ни закуската. Ето и моята, и на тате. Ние ще си ги разменим една филийка. Една филийка. Хора, сега вървим по една доста симпатична пътечка. Надявам се да намерим ледник, може би. Или нещо по-екзотично. Имам преди нещо по-рядко. Ще бъде доста забавно. Сега вървим към едно от другите езера. Ето вече видяхме и рибното. Това тук при нас е рибното. Там е хижата. Бих ви препоръчал, наистина хубава е. Макар и малко старомодна. Тук се катерим по едни чукари. Камъни. Опа! Път изобщо не е тежък. Само трябва да сте подготвени за ето толкова тясна пътека и за ето долу какво ви очаква, ако се пребиете. В крайна сметка пътят не е толкова лош, но все пак е малко стръмен. Но пък като за планина това си е страхотен път. Но просто вижте каква красота. Айде да продължаваме нагоре. Трябва да стигнем онзи връх е там.
връх Кармалия. С аз и тате си ходиме и виждаме извора на белите ръце. Тук мисля да пием вода, само че трябва да си взема шишето. Ето сега, взимам и ще си сипя вода. Първо ще видя как е самата вода. Водата е перфектна. Ето, сипахме си. И вижте, тук има друго нещо. Не знам какво е това обаче. Някакъв кръг. Може би е била машина, която после е паднала. Не се знае. Приятели, вижте, това там е трилистника. И вижте по каква странна пътека сега се катерим. Доста стръмничко. Но пък ще се заслужава, поне накрая ще бъде хубава гледката. Много се извинявам, че не се качихме до върха. Просто там път е става много стръмен и опасен. И решихме да не рискуваме, така че ще минем надолу. Мисля да минем сега през трилистника, после може би през Близнаци. Не се знае. Ще видим. Тук що минахме трилистника. След това ще ходим към Близнака. Извинявам се. Оттам насетне езерата. Не знам на къде ще ходим. Кое езеро ще ни е по-близко, но със сигурност ще има втора част, защото за един ден малко няма как да обиколим всички езера. То езерата са горе-долу по половин час между тях. Стигнахме тук що до Близнака. Няма да се обикаляме от другата му част, защото тя чака ето там и ако отидем до там, няма да ни остане време да видим някое друго езеро. Така че, нека продължаваме към следващото езеро. Просто кристалните води на Близнака и ето там продължава. А пък виждате ли нещо бяло ето там? Това там е сняг. Сняг през юли. Ледник. Тази красива кула. Не мислите ли, че трябва доста търпение? Сега ще се опитам да направя и аз една такава. Първо ще взема този камък. И къде ще го поставя? Ето тук, макар и да е неравно. След това, може би този камък ще го поставя тук. След това този камък. След това този. След това този. Пауза. Пауза. Тата паузира. И ето е кулата. Можем да добавим още един камък и да видим кога ще падне. Май сега. Чакайте. И падна. Сега слагам последния камък. Много внимателно отново. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кулата ми е стабилна.
също така, хем е объркано, хем е красиво. Вижте какво се става. Вече е почти края на нашето пътуване до Рила. Но докато слизахме към лифта, видяхме пред нас хора, които имат куче, което куче беше захапало ето тази бутилка. Ние се спряхме и те дръпнаха напред. По-натам обаче с тата открихме това шише. Моля ви, хора, не дейте да си изхвърляте бокуците срещу природата. Ако трябва, дръжте ги или ги сложете в раниците си, но просто изхвърлете ги на предназначените места за тях. Сега да се качваме на лифта. Това беше за днес. От мен чао, тръгваме към София.